Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Да е тук трик. Линк в описанието. Пичи, добре дошли в трети епизод на Savage Realm. Картата, която звучи изключително враждебно настроена към нас. Дайте да пробваме да се измъкнем. О, това е скели. Което не ни вижда. Защото е бака скели. О, шит. Тук няма нищо. Та, миналия път, мисля, че най-накрая видяхме нашата крайна цел. Тук е пълно с спаунери. И като цяло минаването не е никак лесно. Но доколкото си представям... О, дайте да дадем кирчока. Ако даваме кирчоците, ето онзи замък там отпред, трябва да е нашата крайна цел. В смисъл, не мога да си представя, че имаме друга зона на фокус, тъй като нямаме друга зона на фокус. Но, в случая, точно както... Вау, падат от всякъде. О, май fucking god! Там и беше дупчицата ли? What? Това е твърде много. В смисъл... Уау, това въобще не е честно. Идват от всякъде. Идват от всякъде. Тук има нещо. Тук ще се спаси. Това е стълба нагоре. Уау, колко много неща. Да не би това да ни е последният дънжен рум. Във всеки случай трябва да регена. Защото положението е мега тежко. Intersection 1. Savage Baka Stronghold. Аха. Добре, Intersection 1 звучи добре. Тъй като... Има Teleportation Hub. Добре. Така Teleportation Hub е добре. Тук има... О! Какво? Vintage Beef. Sharpness 2 Fire Aspect Looting. 4 Attack Damage към 6. Добре, това не е лошо. Да, схващам референса. О, всеки път се притеснявам, че играта ще крашне. Тук има... О, май год, да! Дай ми още въглища. Коя каска е по-добра? Със сигурност, чейн каската е по-добра от златната, нали така? Не се бъркам. Спайдер куки. Не стаквате? А, стаквате, добре. Окей. Щом стаквате, нямам нищо против. Я сега да видим. Имаме тук още торчове, които бихме могли да сделяме. Ето така. Сделяме торчовите. Много добре, имаме два стака торчове. Почти сигурен съм, че... О, не, абсолютно еднакви са и тази ни дава Healthy Knockback Resistance. Окей, тази каска е хубава, но има много малко durability, така че ще взема поне още една. И се чудя дали да отидам... Ние откъде дойдохме? Нямам идея какво е това място. Но Teleportation Hub-а се чудя дали да не отидам. По-скоро не. Не искам да sequence breakвам играта прекалено много. Искам да я мина... Естествено, това е CTM карта и основното правило в CTM картите е, че не трябва да се играе по правилата на мапмейкера. Но не искам прекалено много да... Просто sequence breakването не ми е от любимите неща. Sequence breakнах Inferno Mines, като играх Inferno Mines и не се чувствах много добре. Въпреки, че там изрично пишеше, че ако можете да sequence breakнете играта, sequence breakвате играта. И то можеше, беше трудно, но можеше. Предполагам, че беше заплановано в крайна сметка. Това да е един от вариантите сега. Това е Stronghold-а горе. Така че, за мен е необходимо да си проправя път. Но има твърде много, в смисъл наистина, твърде много. Погледнете ги, падат от всякъде. И това са спаунери. И са спаунери на такова място, че освен ако не им дам кирчока, съм прецакан. Има снайперистки коли. Ето това е нашата цел. Успяхме на първото минаване да поставим някакви торчове. Има скрит съндък. Дали е скрит? Ох, как ме стресна, че това може да е капан. Пънч едно, брейкинг едно. Но няма флейм. Опа. Това скели ме кампи. Ме кампи с лошо. Добре. Тези са от мелетата. И въпреки, че са джокита, не е проблем, защото са мелета. Но баунсват. Баунсването не е хубаво. Окей. Ей, не. Ти си коте. Не може котетата да ме бият. Малки котета. Аз не съм Валери Божинов. Вървете при Валерката. Малки котета сте вие.
Малки котета сте вие. О, ето как ще се казва епизода. Малки котета. Кръщавам епизод на вас. О, даде ми маска на малко коте. Щом ми е дало малко коте, значи всичко е наред. И хляб. Хлебец е добре също. Хлебец е винаги добре. Уф, тук ще направим сиси бар. Дай ми меч за репер. Меч за репер. Аре, имам лутинг 2. Така, тук има ли нещо? Тук има Fire Aspect, Unbreaking, 3 Looting, Bane of Arthropod, смех. Не мисля, че каквото и да от тези неща ми трябва освен Enchanting бутилките. Realm Coin, Valuable Item of Currency. А, да, да, сетих се. Значи, където видим пъфърфишове, трябва да бием пъфърфишове. Сега, ето това е входа към Stronghold-а. О, е, те скелите ще ни стрелят. Със сигурност, CTM карти не се играят така. Никога не се набива YOLO по този начин. Но тук съм наясно как ще изляза. Така че ми върши работа. Мисля, че ще успея да се измъкна достатъчно бързо, за да наторчвам всичко, преди да се втурна, за да взема вълната. И предполагам, че мога да се шмугна. Не изглежда прекалено трудно, ако трябва да съм честен. Ето го Флиси... А, я чакайте малко. Това е CTM карта. Ако това е Флиси бокса, и ако мапмейкъра ми оставил Флиси бокса така, просто ще вляза, ще взема вълната и ще изляза. Ако това, което видях, е Флиси бокса, но ми се струва, че трябваше сме стигнали. Благодаря. Пак заповядайте. Това не беше трудно. Дори нямаше нужда да погледна вътре. Искам да видя дали има съндъци. Искам да видя дали има съндъци, защото ако има... Добре, как не видях Флиси бокса от тук? Аз въобще не се огледах. Да, двоетажен, сложен. Нямаме нужда от това. Отиваме към телепортейшн хъба. Надявам се да мога да се върна на спаун, за да проверя онова място, което изпуснах без да искам. Би било добре. А сега къде беше? Стълбата. Голямата осветена стълба. Някъде там ли беше? Тази зона ми е тотално мътна. Беше толкова голяма и оплетена, че нямам абсолютно... О, шит. Нямам абсолютно никаква представа откъде минахме. Нямам абсолютно никаква представа за габаритите на зоната, кое какво е. Просто обикалях, намерих някакви работи, бягах от неща, осветявах. Нямах време да се потопя. Така че, откъм левел дизайн, да, яка зона е. С добра палитра, добре изработена, но изглежда супер странно, не знам. Някак си не се насладих на тази зона. Не се насладих достатъчно. И искам да намеря изхода. Който съдейки от това откъде минах. Ау. Ще бъде... Бао, този крипър не го очаква въобще. Ще бъде... А, ето го там, да. Отзад крепостта. Добре, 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 пичо, направихме го. Ами, добра първа зона. Хареса ми. Както знаете, винаги като завърша някоя зона, казвам дали ми е харесала или не. Та, хареса ми зоната. Но отново ви казвам, беше прекалено объркана според мен. И твърде заблуждаваща за играча. Не харесвам такъв тип зони. Харесвам зоните, където играча през цялото време знае къде точно се намира спрямо всичко останало на картата. Наистина това е нещото, което ми прави добро впечатление. И сега тук имаме Teleportation Hub. А това място какво е? Ние тук пикнахме, да не би Victory Monument да е тук. Или това е друга зона? Да, това по-скоро изглежда като друга зона. Определено първо бих искал да погледна Тели Хъба. Защото без Тели Хъба не се чувствам комфортно. Сигурен съм, че там може да има някакви работи. И ми се накарахте многократно, че редстоун торчовете, които казах, че няма да ми трябват, всъщност са някакви, това ще го взема, са някакви специални... Къде ми е другия хляб? Изхвърлил ли съм го? О, явно като съм си филтрирал предметите, съм го изхвърлил. Та... What? Teleportation Toll, Intersection 1, Dungeons Orange, Magenta, Light Blue is now available. Окей, може ли да... О, май fucking god. Спри бе, игра! Упрете си факаните... Команд блокове. Добре. Само толкова, само 4. Така. Това е Teleportation Hub. Има 21 телепорт подиума в тази каверна.
Всеки подиум ще ви отведе в дънжън, но можете да ходите само на след като сте отключили дънжън левела. И тук имаме Ender Chest. Имаме ли нещо в Ender Chest? А не, но ще сложим някакви работи, които не ми трябват. Знам, че в Teleportation Hub имаме Ender Chest винаги. Така и това е Wool Monument. Окей, така тук може да си сложим бялата вълна, предполагам. Лала, яко. Не погледнах останалата част от Teleportation Hub-а. Ако хипотетично не мога... Не, стига да е! Това е отвратително. Много е тъпо, като ги правят така. Това ли е монумента? Добре, Teleportation Hub е тук. Сече, сече, сече. Монюментът е тъмен. Което означава, че за да си оставя вълната... Което означава, че е опасно да не си изгубя вълната. О, изглежда супер яко. Има око. Има две очи. О, трипи! Трипи! И двете очи фокусират силата си и се гледат. Окей. Така, къде имаш Ender Chest? Ще остава вълната просто тук, за да не я изгубя. И искам да видя, това е Wool Monument. Окей. Я да видим сега какво е. Но и тук е тъмно. Което означава, че и тук ще има гъдиняк. Ами имаме три пръстена. Дайте да ги осветим. Небрежно. И осветявайки ги, бихме могли да предотвратим голяма част от моб спаунинга, защото никой не обича мобои. Защото мобои не са пичуи. Пичуи са пичуи, но мобои не са пичуи. Мобои са нещастници като Стинвей. Точно така, пичуи като Стинвей. Добре. А те са доста по-големи, отколкото предполагах. Стаята е достойна. Достойна е в своите размери. That's what she said. И би могла да послужи... А тя е доста тъмна, между другото. Но се... Да не е Mushroom Island. О, шит! Mushroom Island е тук! Не се спамват неща! Фак! Знам, че в Mushroom Island-ите не се спамват неща. Intersection 4. Което означава, че на нас ни трябва някакъв по-преден Intersection. И най-вече искам да се върна на спаун. Без да трябва да върва по сложен начин. Това е Intersection Blackwood Dungeon. На нас ни трябват Intersection 1 дънджените. Тоест, няма да минаваме през сложни места, а ми винаги ще бъдем тук. Purple не е нашия. Сиан не е нашия. Ето там трябва да са мъджентата. Ето онези би трябвало да са нашите. Вижте колко е голямо това място. Мъджента. Orange и Light Blue. Нали така? Тези трите са нашите. Така че може да ги отключим. Няма да ходим до Wool Monument, тъй като видяхме, че... Опа, Orange, да. И това да не е спаун. White. Добре, ето тук би трябвало да мога да отида до спаун. Надявам се. Ай, стига бе, как може да е толкова гличево? Сега ще падна под света, нали? Сигурно ще падна под света. Това е... Spawn point! Точно така, това исках! Ето тук имаше тези стълби, които не видях. Това исках да проверя, дали има нещо тук. Unable Dead Counter, окей. Disable Dead Counter. Unable Kill Streaks. Какво са Kill Streaks? Така, 3 кила... О май гот, 4 кила! О, това ни позволява да си бием! Дава ни стренгт за 10 секунди, ако убием 4 неща. Уау, това е яко! Това ме кефи. Я чекайте. Цялото ли прочетах? Killstreaks Reset. Да, ни Beacon ефекти. Basically ни да Beacon ефекти. Това изглежда яко. Няма да е зле да го пробваме. Така, и тук да телепорт... Имаме Teleportation Hub от тук. О май гот. Чувствам се предсакан. Не, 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 не това. Така, и ако имаме Teleportation Hub, онова нещо, което гледахме беше ето... Ето тук. Тук са тези торчове, които казахте, че ни правят бързи. Минус 16 хелт, плюс 200 спид. Окей. Това са такива предмети за тичане. Мапмейкерите ги използват често. Ще си набера морковки. Не, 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 не. Не, не, без такива. Без такива. Не знам как не се трова от морковите при положение, че попиват от тази вода. Но... Имаме и тейтери. О май гот! Дори не знаех, че имаме тейтери. Тейтерите са геймбрейкинг. Тейтерите, имаме и...
Хуит, ама хуита не ми трябва. Хуита не ми трябва. Трябват ми тейтерите. Колко тейтери имаме? Можем да фармим картофи. Искам ли да фарма картофи? Картофите ще са не лоша храна. Така че може би ще бъде добре да поспръза малко, да си направя храна, да си изфарма какво ти сфарма. И тогава да продължим. Мисля, че не е никакво ще идея, пичуй. Успяхме да победим първия дънжен. Отне ни малко повече време, отколкото очаквах. Ако трябва да бъда честен. Но не смятам, че се справихме зле. Смятам, че успяхме да победим първата зона. И не беше прекалено трудна. О, сега аз мога да бъда малко коте. Вижте, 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 вижте. Чакайте, това ще ми е затъмнейла. Хайде, не. О, сега ще съм малко коте. Валери! Валери! Е така. О, Валери. Не, аз ще направя скриншот от вода. Точно така, пичуй. Вода, който вие гледате в момента. Надявам се поредицата да ви харесва. Аз бях Преслав от Трити Боров. Не забравяйте, харесате клипчето. И до скоро.